Ще го кажа с прости думи, имам нужда, помогни ми, че въпрос е на минути, да се изпусна в къщите. Ярва ще се напикая, но ужасно е, аз зная, после всички пак ще кажат, тази ще се ре. Ще го кажа с прости думи и... Ще го кажа с прости думи, имам нужда, помогни ми, че въпрос е на минути, да се изпусна в гъщите. Вярва ще се напикая, но ужасно е, аз зная, после всички пак ще кажат, тази ще се ре. Давам ти точно една минута, за да се изпикаеш ти тука, не искаш, колко жалко, пак ти се сере. Ще ти избърша гъса предсрочно, няма се плашиш, всичко е точно, няма да се изсера в тези храсти.